Вече 7-ма година екипът на геолога Димитър Димитров проучва района на град Брезник за промишлен добив на злато. Мястото е известно със златните си залежи от тракийско и римско време. В района има злато. Последните сондажи, които правим миналата и тази година, са вече доуточняващи сондажи, с които ние искаме да оконтурим вече известното ни рудно тяло в района на Брезник. Все още трябва да уточним окончателно размерите му и средното съдържание на злато и сребро. След като резултатите от химическата лаборатория потвърдят оптимизма на геолозите, канадската фирма, която финансира работата на екипа на геолога Димитър Димитров, е готова да изгради покрит рудник за добив на злато край Брезник. За TV7 Моника Гаджанова. Правителството ще оттегли днес промените в Закона за културното наследство, които одобри на миналото си заседание. С тях се даваше още една година отсрочка за деклариране на частните колекции. По неофициална информация от правителствени източници, отлагането е с цел да се нанесат промени, за които настояват от МВР. Корекциите обаче не са по най-обсъждания текст. Този, с който се дава възможност притежателите на антики и старинни монети да ги декларират и да се възползват от облекчения режим за доказване на собствеността. След като бъдат прецизирани